Сега се връщаме в Министерския съвет, където буквално преди минути приключи извънредната среща на премиера Денков по темата пътна безопасност. С родители на деца загубили живота си заради катастрофи. Няма да скрия, че това е най-тежката, най-тъжната среща, която съм имал от години насам. Освен съболезнованията, които искам да изразя към тези родители, към другите, които не бяха днес тук, но които са пострадали по подобен начин и цял живот ще носят мъката по това, което се е случило, искам да благодаря на тези родители. Защото те дойдоха на разговора и казаха: ние нашите деца не можем да върнем обратно, но искаме поне да използваме това, което видяхме, това, с което се сблъскахме, това, което научихме покрай нашата лична трагедия, за да помогнем колкото може повече това да не се случва. Много е трудно и рисково да обобщя всичко, което си казахме, но мисля, че това, около което се обединихме, е, че първото нещо, което трябва да се случи, е да се преборим чувството за безнаказаност да изчезне сред тези, които управляват автомобили по пътищата. Това чувство е прояло цялата ни система. Има много хора, които смятат, че всичко им се полага, защото са видяли, че могат да минат безнаказани, да не получат глобите за нарушенията, които са направили, ако ги получат, да не ги глобят, ако са направили тежък инцидент, да минат с условна присъда, или пък да се бавят пробите и техническите експертизи с месеци, а делата с много години. Обсъждахме как тази практика, която не знам как се наложи през годините, във възможни най-кратко срокове да изчезне и да бъде прекратена. Част от промените са свързани с законови изменения. Затова имахме представител и на народните представители. Всеобщо е мнението, че тези изменения, свързани с отнемането на моторните превозни средства, колкото и критики да имаше към тях, колкото и възражения, всъщност вече дават и дават сериозни резултати. Затова трябва да търсим точно такива мерки, от които нарушителите да ги заболи. Да знаят, че ако направят нарушение, след 5 минути могат да получат електронно съобщение, което да им каже: ти направи нарушението и ще бъдеш глобен. Обсъждахме как заедно с Министерството на вътрешните работи и КАТ да работим с общините. Те отдавна имат предложения как да се включат, така че в градска, в среда, в населените места да работят заедно с органите на МВР и да помогнат в този процес. Да използваме техните камери, да помогнат за обработката и подготовката на глобите, така че един огромен ресурс, който се оказа, че има на лице с камерите на общините, да бъде използван така, както става в други държави. Уважаеми зрители, чухте началото на изявлението на премиера Николай Денков след извънредната му среща в Министерския съвет по темата пътна безопасност. Тази среща с родители на деца, загинали или пострадали в катастрофи на пътя, премиера Денков нарече най-тежката досега и заяви, че е най-важно институциите да се преборят с чувството на безнаказаност у шофьорите, които нарушават правилата по пътището. Също така, от неговото изявление стана ясно, че предстоят законови изменения, от които, цитирам, нарушителите трябва да ги заболи. Още по темата на нашия сайт и в късната ни емисия новини.